На филмче вече пуснато снимаш. О, филмица, бе. О, филмите. По канал 1 и BTV. Това е някакъв патлен разгади. Кривиш капака, гостио. Нямаме, той е на калника. Абе, не ти не е топло на газа, бе. Какво да направя? Духай! Кажи нещо за пред камерата. А? Кажи нещо за пред камерата. Здрасти! Ей! Сме на магистралата, ама тя е затворена. В момента правим интервю бата за BTV и репортерите. BTV. Репортерите. BTV да каже, къде е катастрофа и къде се сбива. Къде се намираме в момента? А? Къде се намираме в момента? На магистралата. Коя? Коя? Абе, какъв репортер си е? Там ти сме на 15 км след малко. Къде? На 15 км на магистралата. Ле, зай. Това се тук, че си умре. Чуйте и сървото. Дай газ! Втори клас го повтаряш. Две. 1, 2, 2. Едно, две, две. Това го справихме при много време с Да, бе, бата. столата. Ти виж къде е нашите тирове, където беха до нас, бата. Това е много надолу. Много ли е надолу? Верно ли е? Едно, две. Не. Да знаете, много се отбивай. Тя не лъжи хората, Психар! Дай газ! Това е психопата, за клеп. Ще издаде кучето, Снимат ли, бате? Снимат ли оттам? Кой е, Кой стива? Правата! Ти лутим ти, брат! Дай да включим втора след малко. BTV репортерите, я го питай то колко дига, бе. Я го питай верно колко дига това, бе. Качи се и горе да видиш колко дига, бе. Той искаше какво е, Я дай какво. Верно ли се, там ли? Мате, не мога, бе. Кое не търсиш, бе? Колата. Колата, бе. Двата забрихме тази кола. Там, бе, бе. Ще се мога да достигнеш. Бенджи не може, бе, бе. Бе! Заключил там. Той е заключил от текъде. Бутай! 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 Път страшно. Дайте кой! Тича, айде, дай. Браво, моето момче. Моето момче. Дай още. Дай, че избутаме, няма проблем. Абе, бате, виж какво става, бе. Ние от други ден. Глей, копеле, отсреща нема коли, бе, бате. Абе, ако направим... Нема газ, тирачки, 100% газ. Заповядам, да ме си. Айде, чао. Костио, я дай един спринт напред. Я му искай билетче на това. Дай един спринт напред, бе. Карай напред, дай. Некои скуки бърбичи. Че се затворим по-колата.
Тръкни малко. А сега. Знаеш как? Още е в живота. И аз спири от време на време, бе. Стига ти го снимам. Малко време, виж. В момента сме намираме на магистралата, драги зрители. Ето виждате докъде стига. Кажи